За мен тук е да уча една гордост, защото ми се сбъдна мечтата. Това ми беше мечтата да стана танцорка и чувствам се горда, че съм на тази сцена, че съм положила някакъв труд и усилие. От 40 години в Националното училище за фолклорни изкуства Широка лъка децата се учат на едно – да помнят и разпространяват българските народни песни и танци. Носиите, с които са излизали на сцената първите възпитаници на училището, се използват и днес. Не в името на традицията, а поради липсата на пари. Затова често децата танцуват с скъсани ризи и пробити калпаци. Това е нещо, което не е комфортно и за учениците ни, тъй като на всеки концерт използват изключително много енергия. За периода на своето съществуване повече от 1200 ученици са завършили училището и всеки си дава сметка, че тези носи са използвани многократно. Бюджетът на училището, отпуснат от държавата, стига само за отопление и заплати на персонала. Затова училището организира благотворителни концерти. Целта е да се съберат пари за изработване на нови носии. В сметката обаче до сега са постъпили 200 лева. По време на сцена гледам, че той се разпада, както виждате, калпака. Както виждате, е скъсан. Притеснява ли те това, че играеш такъв калпак? В името на училището, защото искам да е някакъв спонсор да осигурим нови носи за училището. Ще сме по-спокойни ние по време на концерти. Връстници на училището са не само носиите, но и цървулите, с които танцуват момчетата. Цървулите по време на танца късат се и падат. И как се спасява в такъв случай танца? Гледам публиката да не забележи. Довършвам с танца и излизам, все едно нищо не е станало. С един цървул? Да. Няма го никъде това, което дават тук. И преподаватели, цялата организация, всичко е много добро. За публиката на многобройните концерти у нас и в чужбина остават скрити огромните усилия на деца и учители, носиите винаги да изглеждат перфектно. Преди всеки концерт се раздават носи в съобразно репертуара, който ще е изпълнен. След всеки концерт ризите, които се перат задължително. Много често те са изхабени и се разкъсани и е необходимо да бъдат зашити. Училищното ръководство е принудено да се справя само с проблема. Така една от жените, която се грижи за хигиената в училището, е и нещатен шивач. Аз чистя и когато свърша по-рано, идвам тук и продължавам. Колко така ризи и носи са минали през ръцете ви? Много. Като гледате на леглото, какво има отзад за шиене, сега това е след един концерт, сега ще има концерт и това пак от начало. Най-често се късат на яката, тук ръкавите. На 3 март възпитаниците на Националното училище ще изнесат поредния си голям концерт в Широка лъка. Обещават, че никой няма да разбере за трудностите им, защото, както винаги, ще бъдат безупречни и на вид, и в танците. И се надяват и държавата някой ден да си свърши така работата. За тази сутрин Райна Зайкова, BTV.